Казват, тя не мисля, че аз помня. Преди малко станахме от масата, обаче... Тя го прети, като не виждали. Тук във всички ресторанти влизаш и ядеш каквото си искаш. Да, уникално вкусно. Значи тия турците са жестоки готвачи. Да, и само между другото пихме портокалов сок, такъв не от кутия, ами ти го стискат. Ей тако. Летония.